суха, дразнеща или влажна кашлица. Итосидрен капсули, подходящ при всеки вид кашлица. Защо? Тук са събрани билкови екстракти от най-използваните билки при настинка и кашлица. Като започнем от лечебната ружа, която е една от най-нежните и ефикасни билки при кашлица. Особено подходяща е при суха, дразнеща кашлица и тази кашлица, която се появява нощно време. Коренът от лечебна ружа има слузни вещества, които правят защитен филм върху гърлото и дихателните пътища. По този начин предпазва и успокоява. Има и противовъзпалителен ефект. Екстракт от мащерка, който е добавен в тосидрен, има антисептично и противовирусно действие. Освен това е изключително подходящ при суха кашлица. В тосидрен има още екстракт от иглика. Игликата е една от най-често използваните билки при влажна кашлица. Екстрактът от иглика втечнява бронхиалния секрет и подпомага отхрачването му. Изключително подходяща, когато се натрупват храчки, когато има тежест в гърдите. Но това не е всичко. В тосидрен има още екстракти от черен бъз, джинджифил, люта мента, дълъг пипер, като подпомагат нормалната функция на дихателната система. Подходящо за деца над 6 годишна възраст, те пият по една капсулка, а децата над 12 годишна възраст и възрастни 2 пъти по една капсула. Но при по-продължителна кашлица ви съветвам да посетите вашият личен лекар. Бъдете здрави и до скоро! Ако имате въпроси, очаквам ги в коментарите.